Моите трикове, с които поддържам кожна гънка максимално чиста по време на работа. Любимата ми мека четка, която много наподобява четка за руж. Перфектно усещане за клиента и много добро почистване. Ако нямаме такава под ръка, пускаме в действие малко по-твърда четка и старателно изчеткваме целия ногът. Освен с четка, чистим и с течност. Безвлакнест тампон и клинър. Тампонът прегънат и за по-добър достъп използваме нашият ногът. Но и това не е достатъчно за най-дълбоките места. Тук на помощ идва ето този апликатор. Разбира се, предварително напоен с клинър. Има максимален достъп и перфектно влиза и почиства в предварително отворената и почистена от кутикула кожна гънка. И ето един любим трик с малка четка. Захваната по този начин тя ще стои на ръката ни през цялото време, докато пилим или обработваме кожна гънка. И вижте колко е лесно. Пилим, почистваме. Пилим, почистваме. Пилим, почистваме. Използвай който си избереш от тези варианти смело, за да си подсигуриш максимално чист ногът и кожна гънка и да се отървеш от досадния прах. А ако видеото е било полезно, остави сърчице в коментар.